Добро утро отново. По волята на народа в следващото Народно събрание няма да влязат някои знакови, до болка познати ви лица от българската политика. За сметка на това в парламента ще видите някои нови и любопитни личности. Сега ще ви представя една от тях. Той ще е депутат от ББЦ. Това е неговото първо телевизионно интервю, което той оприличава на хирургична операция, защото хем разголва, хем боли. Вижте за кого ви говоря. Мартин Иванов е на 29 години. Все още не е завършил висшето си образование със специалност икономика и бизнес администрация в Европейския колеж в Пловдив. Не крие приятелството си с лидера на ББЦ Николай Бареков и казва, че политиката за него е адреналин. Влиза в нея с прякора Мартин Данона и с образа на един от най-желаните ергени в България. Става публично известен с връзката си с поп-фолк дивата Анелия. Здравейте, благодаря много, че приемате това интервю и честито, че ставате депутат. Това за похвала ли е? Не знам. Здравейте, благодаря и аз, че имам чета да бъда гост на BTV, като за първ път в медийното пространство официално в национална телевизия. Това, че съм депутат, дали е похвално, ще се докаже, когато свърша с кариерата като депутат. Като за начало за мен, аз лично това начинание го приех така доста лично. Има доста неща, които трябва да се случат и аз искам да помогна. Не криете, че сте приятели с Николай Бареков, нали така? Свързва ви приятелство. Кажете ми едно положително качество у Николай Бареков, заради което сте заедно с него в една обща кауза в момента. Според мен той притежава доста положителни качества. Той е прекалено амбициозен. Това добре ли е? Постоянен смисъл. Защо да не е добре? Има ли качества, които ви притесняват у него? Лично мен не ме притеснява нищо. Ние си имаме много голямо доверие един друг. Аз ще бъда и съм доказал най-вече лоялен и верен към него. Помня, че Николай Бареков имаше една много знакова реплика, че той и неговите богати приятели плачат за бедните. Вие плакал ли сте за беден човек някога? Плакал съм, разбира се. Няма да забравя много скоро на закриването на кампанията в Пловдив. Една жена дойде и ми каза, че й трябват 100 лева, защото иска да си купи дърва за зимата. Вие влизате в политиката с, как да кажа, образа на богат човек, нали така? На състоятелен човек. Не бих казал богат човек, с добро финансово положение по-скоро. Вярно ли е, че карате Ферари? Не е вярно. Не. С колко пари се издържате на месец? А сега, може би, тия въпроси ви струват странни, но когато станете депутат, ще ги попълвате в данъчните декларации. Така че ще стане ясно. Това е нещо, което един месец харча повече, друг месец харча по-малко. Нямам някаква граница. Но не влизате в политиката, за да се дообогатите? Не. Или? Нямам такива идеи. Вярно ли е, че сте един от най-желаните ергени в България? Чух, че има някаква такава класация, не съм се интересувал. Доколкото знам от мои близки приятели, съм участвал в тази класация и съм бил на предни места, но не съм толкова запознат, не се вълнувам този работи в момента. Но така или иначе имате вкус към красивите жени, бил сте с много красиви дами, особено от поп-фолка. С Анелия помня, че бяхте гаджета дълго време, нали така? Да, имал съм отношения. Принципно съм ценител на женската красота, както повечето мъже. В случай няма нищо лошо да харесваш красиви жени. И да има до теб красиви жени. Анелия сега обади ли се да ви честити и да ви поздрави? Да, обади ми се. Каза, че ме е подкрепила, че е пуснала 13-ти номер. Така ли? Да. И ми пожела успех. Да ви питам, дразнат ли ви такива заглавия? Прочетах някъде в пресата. Бившия на Анелия става депутат. Вижте какво, това са заглавия, които не са спирали да бъдат тиражирани в последните няколко години. Вече даже не им обръщам внимание. Не криете, че преди депутатството сте имал, как да кажа, по-бурен, по-динамичен живот. Писна ли ви да ходите по нощните заведения? Умръзна ли ви нощния живот? Да ви кажа честно, доста години имах доста бурен и нощния живот. Като всеки млад човек, това е напълно нормално. Хубавото е, че още преди да стана депутат и да започна да се занимавам с политика, последните година и половина, аз съм ограничил ходенето ми по нощни заведения. Просто
Или съм пораснал, или просто ми е омръзнало. Не ви липсва. Не ми липсва по никакъв начин. Вие не сте безизвестен човек, имате много приятели. Ако сега, в качеството ви на депутат, ваши приятели ви звъннат и ви поискат услуга, разбирате за какво ви говоря, какво ще им отговорите? Значи да ми искат услуга. Аз не съм техен слуга или каквото и да е. Аз съм все пак избран от народа и ще работя за народа. Ако мога да помогна на някой, то ще е по нормален начин. В смисъл, няма как да дела приятели и неприятели. Аз ще помагам на всички, които мога. На целия народ. Не говоря ви за услуга, която, как да кажа, не е позволена от закона. Мисля, че бях достатъчно точен. Аз ще помагам на всички, с каквото мога. На абсолютно всички. Няма да ги дела на приятели, неприятели, на специални услуги и на неспециални услуги. Каква е експертизата ви? Член на коя парламентарна комисия ще ви видим? Не сме го обсъждали още. Нека първо да видим. Вие къде ще се чувствате най-добре? В коя комисия? Може би транспорт. Може би транспорта. Все пак това е нещо, което аз правя като малък. В смисъл, аз съм помагал на баща ми от 16-17 годишен. Ние ме транспортна фирма, пак казвам, която там ще се чувствам най-комфортно. Има ли срастване на политика и бизнес в България? За съжаление, има определени страствания. Това също са едни от нещата, които аз искам да променя. Според мен политиката и бизнеса трябва да са различни неща. Не трябва политиците да превръщат. В смисъл, политици, които са нямали някакви, кой знае какви доходи, да се превръщат в олигарси. Ще назовете ли един олигарх в България? Не искам да коментирам такива неща. Защо? Не искам да влизам в противоречие с който и да било. Аз съм добронамерен човек. Не ме вкарвайте такива приключения.